Дни след като трагичен инцидент с боеприпас взе поредна жертва, министърът на отбраната Николай Ненчев отново подчерта, че Министерството на отбраната никога не е имало отношение по случая. Той посочи, че служба военна информация ще направи пълна проверка на полигона в Анево. Всичко, защото имаше сигнали, че там се използват български оръжия, бих искал да зная откъде и как са попаднали там, но в Анево се касае за отношение между частна фирма и департамента на Съединените щати, доколкото разбирам, така че наистина нямам отношение, никога не сме имали. По повод заявеното от бригаден генерал Димитър Шивиков желание да напусне редиците на българската армия и подкрепата от страна на колегите му в Карлово, министър Николай Ненчев заяви. Възнамерявам да посетя нашето формирование в Карлово, да разговарям с военнослужащите там, за да се ориентирам по-добре. Николай Ненчев каза още, че се разглеждат всички варианти за придобиване на изтребител за ВВС. Дори и вариантът да ги получим като подарък. Предполагам, че в края на другата седмица най-късно ще имам окончателен отговор на тези въпроси. Има ли кандидати да ни подарят самолет? Водихме и такива разговори с американска страна. Доколкото разбирам, има и няколко други опции, но нека да финализираме разговора. Въпросът с връщането на мини от завода в Горни Лом на Гърция се разглежда сериозно. Тъй като те не са частни, всъщност гръцката държава ги е предоставила на частни фирми. Имат някакви взаимоотношения подобни, но водим много интензивни разговори. Всъщност разговорите се водят от страна на външно министерство и аз лично имам основание да вярвам, че бихме могли да постигнем споразумение и да ги върнем, което би било и най-чудесно. Министърът отново подчерта необходимостта от законодателни промени за повишаване на контрола при унищожаване на боеприпаси.